Здравейте, пътешествени! Очакват ви неделните приключения на Пътеводител БГ с мен Златимир. Както ви обещах в миналото, днес продължаваме разходката и забележителностите в Правешкия край. За начало дойдох в село Скравена, а малко по-късно ще се отбием и в село Видрар. Село Скравена се намира на 16 км от Правец и само на 5 от Ботевград. От столицата до селото километрите са 70. До Скравена се стига освен с автомобил и с автобус. От София до селото автобуси има всеки ден, а цената на билета в едната посока е от 5 до 7 от транспортната компания. Отправям се към конната база на село Скравена. Тя се намира в полите на Балкана. Добър ден, аз съм Златимир. Здравко, приятно ми е. Да разгледаме конната база и да ми разкажеш всичко, което предлагаш. Заповядай. Благодаря ти. Но първо да те потопя в атмосферата. Шапка, че сме като двама път, чудесно. Ела някои неща от базата и ще ти разкажа. Чудесно. Но любовта ми към конете е от отдавна. Най-напред се възхищавах от каскадьорите в киноцентъра. Там ходих, беше много красиво и те бяха едни страхотни мъже, които ме запалиха. А базата от колко време съществува в Скравена? Базата отскоро, от 7 години. Колко коне имаш? 13 кони. Добре, сигурно имаме много да си говорим, така че да разгледаме конната база. Ела и да поседнем. Какви програми и маршрути предлагаш на посетителите, които идват тук? При нас възможностите са много. Природата ни е много хубава, има история от Траките, която може да се види, има римско присъствие, има крепости, 10 крепости от времето на Траките, първо което. По времето на Първото и Второто българско царство те са надстроявани, които ние ги обикаляме на кон. И точно така, на кон да се върнеш по пътеките на времето. Няма по-добър начин да се обиколят местностите. Да, и да се потопят в тази страхотна атмосфера, където човек се зарежда освен от природата и патриотично виждайки какво е било на времето и какви са били българите. Изключително лятно време работиме с децата. Има спортни лагери, идват на палатки. Нещо както при скаутите, само че си го правим по наш български начин. Настаняват се в палатките, яздат. Българите са били много добри ездачи. Учиме ли ги да стрелят с лък. Вечено време участват в паленето на огъня, където си пекат храната. Лагерни огън, песни. Да, точно така. И много спорт. Какво ще ми предложиш, за да разгледаме нещо с теб интересно, да ме заведеш до някъде на кон и да не е по възможност много трудно? По-близък маршрут до един манастир, който се намира наблизо, казва се Свети Николай. Може да отидем близко до една от крепостите, която е централна и е била много важна по времето на Траките и Първото царство, след което може да отидем да обядваме някъде и си направим някой пикник край езеро или край рекичка, където ти пожелаеш. Чудесно. Първо да се поуморим малко, а после хапването. Стигнахме Николай. Да слеземе и да го разгледаме. Доколкото видях, манастир е включен в 100 национални туристически обекта. Може ли да ми разкажеш от кога съществува? Манастира има много интересна история. Неговите основи датират от 3 век. И ние го имаме благодарение на отец Филип, който е бил свещеник в едно софийско село. В сън му се явява Свети Николай и му заръчва да дойде тук, на това място, високо, до това дърво, което е на 520 години, и да копае и да открие основите на църква, кръстена на него, на Свети Николай. През
1938 година отец Пилип решава да изпълни заръката на Свети Николай и тръгва през планината от Софийското село, идва тук и до това вековно дърво започва да копае. Ето виж точно където сега се намира храм. Ясно се личи дори, да. Да. И на метър и половина в земята намират основите на този манастир, където по това време минава експедиция. И правят проучване, археологическа експедиция, която прави проучване на основите и установява, че тези основи са от 3 век. А 3 век в България все още не е имало християнство. Тоест тук е имало по-древно, може би, светилище. Много е интересен случай, да. Едно от предположенията е, че тук, в този район, римляните си правили вили. И е много вероятно те да си направили и църква. Тъй, че тези основи са от 3 век. Църквата е съществувала тогава. Иконата на Свети. Да, заповядай. Добър ден. Това е иконата, която ни посреща на Свети Николай, когато му се пренасят мощите. Тогава е и празника на храма, 9 май. Богато е изрисувана църквата, съвременно. Тук в района има много църкви. Това е една от тях. Над 20 са църквите и параклисите. Явно, че във времето тук хората са вярвали и са давали всичко от себе си да защитят вярата. И продължават да вярват хората, защото аз видях надпис с дарителите, един от които сте вие и мисля, че не трябва да проявявате скромност. Да, аз съм дарил иконостас и иконите. Иконостас е правен от Спас Димитров, известен български дърворезбар, възстановявал е Рилския манастир. Иконите са рисувани от Новица Трайковски от Скопие. Здравко, една молба преди да тръгнем от манастира, да ме снимаш пред 500 годишния дъб. Наистина страхотно дърво. Добре, то освен, че е на 500 години, излъчва енергия, и изпълнява желания. Ще си пожелая нещо. Това магическо дърво, обявено за природна забележителност. Благодаря ти. Сега предлагам да отидем до езерото, където се напалим един огън, да хапнем, пък може да хвърлим и някоя въдица. Супер! Какво по-хубаво това? Да тръгвам. Ай! Изключително съм доволен от ездата, като за първи път по-продължителна езда. Мисля, че се справихме доста добре. И да, чудесно. Тук ще си направим един пикник край езерото. Ще го държа така да не играе. Сложим и последните зеленчуци върху скарата. Лук, тиквички, гъби, чушки. Аз обичам пържолите, когато има върху тях лук. Стават по-хубави. Да ти кажа, най-хубавото на цялата ситуация е, че сме на въздух, спокойствие, дойдохме с конете, живописно място. Няма по-хубаво. Това не може да се сравни с нито една рецепта. Ние във всяко предаване представяме рецепта в ресторант, обаче тук е наистина десетократно по-хубаво. Ама какви са рецептите за храна? Да. А за пиене имате ли? Ами понякога имаме за пиене, ама да видим ти да не би да си подготвил нещо. Ами ние как си пиеме ракията в планината? Кажи ми как си пиете. Тази чушка е за тебе. А за мезе? Не, това е за питие. Наливаш ми в чушката, нямаме чашки, ще пием от чушката. На здраве. На здраве. Може да си пием. Може да си замесваме. Хубава е ракията. Домашно производство. Чудесно. От това дето е без бандероли. Ракията ще изчакаме месото да стане. Толкова ми е хубаво, че не ми се тръгва от тук, но съм обещал на зрителите да ги водя в село Видраре. Зареждам се малко с енергия от тук и от хубавата природа. Така съм се амбицирал и трябва да ги заведа и в селото и да им го покажа. Така че да си свършим работите тук. Да си свършим и да наглеждаме пържолите да не прегорят. На здраве. На здраве.